Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо от вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете защо във Франция вакцинацията върви бавно и как Израел изпревари всички други държави по броя на вакцинираните. Всичко това след малко. Ако пътувате, е полезно да знаете, че британските власти обявиха нова ограничителна мярка, задължителен отрицателен тест за коронавирус за влизащите граждани, включително от България от началото на идната седмица. Той трябва да се представи още в транспортното средство, с което ще пътувате. И Гърция отнес въвежда 7-дневна карантина за всички влизащи в страната. До сега тя беше 3-дневна. Вижте и другите водещи събития, събрани в 2 минути от Теодора Гатева. Американският президент Доналд Тръмп осъди щурма на Капитолия и макар и неохотно призна победата на Джо Байден. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточи върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Натискът върху Тръмп се увеличава. Демократите искат задействане на 25-та поправка, по силата на която управлението може да се поеме от вице-президент. Обмисли се и вариант импичмент. Все повече служители и министри от администрацията подават оставки. Самолетостроителният гигант Боинг ще плати 2,5 милиарда долара за извънсъдебно споразумение по случая с модела 737 Макс. Според обвинението от концерна са скрили информация, свързана с безопасността на самолетите от регулаторните органи. Предполага се, че неизправността е сред причините за две тежки авиокатастрофи. Според правосъдното министерство, Боинг са избрали печалбата пред откровеността. Около 500 милиона долара от сумата ще отидат при семействата на загиналите в двата инцидента 346 души. 2020 година е била най-топлата в света, показват нови данни от сателитите на Европейския съюз. Първенството и се дали с това на 2016. По данни на Европейската програма за сателитен мониторинг, средната температура миналата година е била с 1,25 градуса по Целзий по-висока от дългосрочно заложените прогнози. Необичайно горещото време в Африка и Сибир е основната причина за рекорда. Огромна дупка погълна няколко коли на паркинга на болница в италианския град Неапол. Няма данни за жертви и ранени. Кратерът е с площ около 500 квадратни метра. Свличането е станало причина за скъсване на електропроводи. Болницата работи на генератори. Работи се и по отстраняването на аварията. Днес се навършва 25 години от смъртта на Франсуа Митеран, един от създателите на лявото на Френската социалистическа партия. Името на политика е свързано и с България, след като през 89-та година беше в София и направи прочутата закуска във Френското посолство с 12 български интелектуалци и дисиденти. Днес действащият френски президент Макрон посети гроба на Франсуа Митеран. На тази тема Франция е и следващият ни разговор с Никола Стойнов. Здравейте, Никола. Франция е на седмо място по смъртност в света, свързана с COVID. Има много нови случаи, пък включително и от новия щам. Но президента Макрон беше критикуван, че управлението му не се справя с организацията на вакцинирането и Франция изостава след другите държави. Какво е положението? Добър ден, честита нова година. Първо, във Франция хората обичат да критикуват и това, разбира се, не е чак толкова лошо. Ще започна с това, че веднага след като Емануел Макрон направи този жест на почет към Франсуа Митеран, той веднага получи критики включително за това, че се заигравал едва ли не с левия електорат. От Елисейския дворец веднага контрираха, че е съвсем нормално да бъде почетен един велик държавник, какъвто е Митеран, пък бил той отляво. По подобен начин Макрон се е отнасял и към големите френски президенти от дясно, като Шарл де Гол, Ширак и така нататък. Иначе критиките са насочени към Макрон, разбира се, понеже той олицетворява държавата и понеже в края на миналата година каза, че вакцинирането в Франция ще бъде проведено в бързи темпове. Само че в първите няколко дни на новата година бяха вакцинирани едва 500 души. Последната седмица броя им достигна до общо до около 50 000. Плановете са до края на месеца, до края на януари, да броя им да нарасне до 1 милион. Като днес беше съобщено, че Франция с темповете, в които е започнала да получава ваксините, до края на януари ще има, може би, над 2 милиона и половина ваксини
2 милиона и 600 хиляди по-точно. А каква е причината за това забавяне? Причината... Вчера в едно телевизионно интервю госпожа Валери Пекрес, председател на район Ил-де-Франс, където се намира Париж, който в различни периоди през миналата година беше сред най-засегнатите от COVID-кризата. Тя нарече ситуацията бюрократично корабокрушение. Сега винаги, разбира се, малко се преувеличава, но все пак истина е, че във Франция поначало бюрократичната машина е доста тежка, което от една страна е неприятно, от друга се избягват нарушения по този начин. Истината е, че процедурите са доста сложни. По регистрацията на всички болни, по консултациите с съответните лекари, в някои по-малки места няма лекари, доставките на ваксините, съхраняването им. Днес, например, беше показано как в някои от отвъдморските територии на Франция, като Мартиника и Гваделупа, пристигат огромни хладилници, които те наричат суперхладилници, които имат възможност да съхраняват ваксините при температури до минус 60, минус 70 градуса по Целзий. Все още не са изградени достатъчен брой центрове за вакцинации, макар че във всички департаменти вече има поне по един. Смята се, че до края на януари те трябва да станат общо 600 за Франция. Да. Беше обявено продължаване на мерките. Повечето от тях остават и през февруари. Какво трябва да знаем за тях? Със сигурност трябва да се знае, че и това беше официално обявено по време на вчерашната пресконференция на министър-председателя Жан Кастекс, който все пак е нормално правителството да поеме отговорност, тъй като въпреки, че някои от критиките наистина са към президента Макрон, все пак правителството има инструментите и правомощията да управлява кризата. До края на януари остават затворени културните центрове, кина, театри, залите за оперните зали и за други спектакли. Също така остават затворени стадионите и спортните зали. А пък това, което създава голям проблем на един огромен бранш във Франция, е това, че баровете и ресторантите няма да бъдат отворени преди средата на февруари, като дори от бранша са песимисти, че и след това ще продължи тази мярка, специално за ресторантите и баровете. Но другите също за сега. За сега е края на януари. Днес министър на културата Розлин Башло в едно телевизионно интервю каза, че много и се иска да даде положителен сигнал на хората, които са в културата, и че се надява поне летните фестивали тази година да могат да се състоят. Благодаря. Гледаме напред към лятото с надежда. Благодаря. За разлика от Франция, близо една пета от населението на Израел вече е вакцинирано, а в неделя започва и поставането на втората инжекция от ваксината. От днес страната е в нова, още по-строга карантина. Гражданите нямат право да излизат на повече от километър от дома без уважителна причина. По тези теми говорихме с доктор Яир Галили, който завежда съдовото отделение в медицинския център МОР в Тел-Авив. От години той идва и у нас и работи по няколко месеца като хирург по покана на Министерство на здравеопазването. Здравейте, доктор Галили. Каква е причината Израел да е толкова напред пред всички останали държави в получените ваксини? Целта е да се вакцинират максимален брой хора максимално бързо. И организираме чрез обществената система за здравеопазване тази дейност. Всеки гражданин е насочен към тези служби, здравните служби, и те много ефективно извършат вакцинирането. Вие самият вакцинирахте ли се? Да, на 22-ри беше първата ваксина и след още седмица и половина ще получа втората. Разбирам. Как е организиран процесът? Кой е с предимство и задължителни ли са ваксините за някои професии или части от обществото?
Най-напред се вакцинират медицинските служители в болниците. Това са хората, които първо получават вакцината и хората над 60 годишна възраст. Аз самият съм над 60 години, така че аз влязох в тази категория. След това, втората група са хората под 60 годишна възраст, учители, хора с хронични медицински заболявания и имунно отслабена система, като примерно хора с онкологични заболявания и останалите са трета категория. Коя ваксина се използва в Израел? Това е ваксината на Pfizer, но от следващата седмица започваме и с Moderna. Какви са нагласите на обществото? Има ли дебати или съображения, притеснения за ваксините? Или всички бързат да се ваксинират? Преди да започне ваксинирането, имаше много дебати. Теории на конспирацията, но сега, след като хората видяха, че няма значителни странични ефекти от ваксината, повечето хора искат да се ваксинират. Доктор Галили, знаете ли нещо повече за новия щам на COVID-19? Дали този щам съществува в Израел, както в Южна Африка и в Обединеното кралство? Британският вариант вече е диагностициран и в Израел. А южноафриканският, като че ли все още не сме се натъквали на него в Израел. Има ли групи от хора с специфични заболявания, които трябва да се замислят за ваксината? Както вече казах, хората, които са в по-висок риск, са пациенти с онкологични заболявания, имунни заболявания, като хронични автоимунни заболявания, като, например, Крон или колит, хора, които страдат от сърдечни или белодробни заболявания в резултат на много пушене, хора, които имат затруднения с дишането, хора с затлъстяване, те също са с висок риск и за тях се препоръчва да се вакцинират преди останалите. И накрая, нека да обобщим. Защо процеса на вакциниране тече толкова гладко и успешно в Израел? В много държави в Европа в момента има много сериозни проблеми. Защото Израел не е с много население, 9-9,5 милиона е населението. Разстоянията между селищата не са много големи. Медицинските грижи са достъпни за всеки гражданин. Така че, а освен това, те са и добре организирани. Така че преди 7 години имаше епидемия от детски паралич. Много хора бяха вакцинирани тогава. Всяка година се вакцинираме и за грип, така че сме добре организирани. Това беше всичко за тази седмица. Ще бъдем с вас и следващата, всеки делничен ден, знаете, в 16:40. Сега останете с България в 60 минути. Желая ви хубав уикенд и хвърлите око на нашия сайт.